Здравейте, днес ще играем на GTI San Andreas, версията за таблет. Ако искате и вие да изтеглите тази игра, изтеглете си Up to It. Оттам ще намерите всички игри, които са платени в Google Play, а тук са безплатни. Сега ще ви демонстрирам едно зрелищно каране на кола и спазване на закона. Ще подпалвам коли и ще правя всичко много интересно. Полицията ще видим дали ще ме гони, ако ме види. Сега съм по петите на онзи ей там. Иди бе! Но няма да се успея да го настигна. Затова ако не успея, ще си направя нова цел. Да, ще си направя нова цел. Така, ето тази синя кола ще бъде преследвана от мен. Брато го гледам, ще трябва да се избия с шофьора. Хич не е мил. Ще трябва да извадя ножа си и да го набия. Ето, виждате ли? Едно зрелищен бой. Вижте, пари. Идеално. Сега се качвам обратно в моята кола. И потегляме да търсим нови жертви. Онзи бус, според мен, ще бъде жертва. Ето този. Но явно шофьорът не е агресивен, аз обичам агресивни шофьори. Ще сляза от колата. Я да видим. О, това не са мои приятели. Ще ги... Сега, тези хора не ги харесвам особено много. Затова смятам да взема ето тази. И това общо взето е края. Гледайте следващата част, в която ще има повече бой и кръв. Това беше клипа от нас. Довиждане.